Първа помощ с автоматичен външен дефибрилатор. 10, Първа помощ с автоматичен външен дефибрилатор е животоспасяваща мярка при сърдечен арест. Бързото започване на кардиопулмоналната ресуситация и ранната дефибрилация увеличават шансовете на пострадал с внезапна сърдечна смърт 50 до 70%. Автоматичният външен дефибрилатор е портативен електронен апарат, който може да открие потенциално опасни нарушения в сърдечния ритъм и чрез прилагане на електрически импулс да върне сърцето в ефективен режим на работа. След включване, автоматичният външен дефибрилатор извършва проверка на компонентите и системата си и ако няма нередност, е готов за работа. Повечето автоматични външни дефибрилатори подават звукови команди и същевременно ги изписват на екран за всяка от следващите стъпки на действие. shock advised. Do not touch the patient. От оказващия първа помощ се изисква да следи инструкциите и да следи околните да останат на безопасно разстояние. Никой не трябва да докосва пострадалия по време на анализа и шока. Продължавайте компресиите, докато пристигне помощ или човекът започне да диша. Помнете, силно, бързо и без прекъсване. Всяка секунда спасява живот.